законите бъдещите депутати на България. Най-големият портрет на великия българин ще краси парламента, за да напомня на народните избраници, че тази земя е раждала синове и дъщери, които са се отричали от личното благо, за да служат на народа си, вярно и без награда. Росен Райчев живее от 10 години в Съединените щати. Той е нарисувал по тяхна поръчка портретите на американските президенти Буш, на ливанския патриарх, на кипърския президент и шейха на Саудитска Арабия. Неговите талантливи ръце са създали и този жив образ на Левски, който ще бъде подарен на парламента. Това е рисуван портрет, така ли? Това е рисуван портрет. Това е класическа маслена техника върху платно. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако губя, губя само мене си. Това са думите, които търсят живия си първообраз в нашето съвремие. Човек от плът и кръв, достоен да продължи делото на апостола. Той е моят народен представител. Той е моят избранник. Избранник, който не се ограничава в една сесия на парламента, не се ограничава в един политически период. Той е моят вечен посланник. Сякаш, че ние нямаме тези живи примери, да ви кажа честно, и да се уповаваме на онази далечна история. Да. Онези мрачни времена, когато е имал апостол, който се отказал от хляб, вода, жени и от личен живот. И да го търсиме това днес е малко енигматично. Точно така, съгласен съм. Трябва да си дадем сметка, че не сме имали ренесанс. Предстои ни истинският ренесанс. Според художника, възраждането на древния български дух, способен да побеждава всичко и всеки, ще роди и своите апостоли, които трябва да влязат в българския парламент. Под погледа на апостола. Ако един-двама депутати, ако трима депутати сменят мнението си по даден законопроект и постъпят евентуално малко по-честно или малко повече в синхрон с интересите на своите избиратели, моята работа ще е свършена. Този български художник ще продължи да създава своите живи образи на истински българи, които са живели на ползу роду, и ще ги подарява на България, за да не забравяме, че народ без минало няма и бъдеще. За BTV новините, Ани Салич. Днес е премиерата на